one better life. Здравейте, пичове, аз съм бачката Джекс и както виждате имам малко джемове, купих си 80 джема. Ето от 10 лева, 80 джема и преди това имах джемове. Сега ще си вземем Карл, защото това е единствения бролер, който суперлер, който нямаме Пени, Рико и Дерил. Време е да си вземем Карл. 3, 2, туш. Върти. И туш, Карл. Ейгона. Къде си? Ейгона. Останаха скромните Пам, Франк, Джин, Кроу и Леон. Така, значи, преди това, ако ми излезна оферта, примерно ако наистина излезна такава оферта, просто много ще се радвам за Пам и Франк. Или Пам или Франк ще си взема, но ако ми излезна оферта Пам и Франк, просто не знам, ще се щупа от кеф, ще си ги взема най-наляко два. Ако пък не, ще си ги взема един по един, защото ако не се лъжа 340 джема е за и двата. Добре, бе, стига сте ми пращали покани, знам, че съм много силен. Така, ще просъкаме малко Карл и ако ми излезна оферта, ще съм много хайп, ако не, живи здрави. Окей, сега нека да отидем тук, нека да отидем Карл, нека да селектнем Карл и да го пробваме на няколко мода. Нека пробваме първо на крейт, първо трябва да имам малко купи, за да стане. Но да, това исках да кажа. Само за малко ще паузирам. Май почнах. Ако не се лъжа, почнах. Окей, почваме с загуба. Почти. Ела за малко. Това буквално беше ела за малко. И почвам да бегам, бате. Окей. Време е да си пуснем суперчето. Туш. Окей. Не съм свикнал с пасификата на този герой, но нещо, което е бързо, нещо, което е яко да е не бързо, е, че му е бърза кирката. Не. Да, почнем с победа. Ако нещо се е случило, ще го изрежа, за да не се видя загубата ми. Добре, нека пробваме друг мод. Имаме хайст, нека видим дали е добър. Ако никой не ме следва, може да им щупа стената. Ако никой не ме убие, може да им щупа стената. Така, защо не се движа? Уау, имаме най-добрия отбор. Значи имаме Карл. Защо ми е толкова бавна кирката? Бати флегматичната кирка. Имаме Карл, Тара и Пайпар. Окей, супер, много добре. Не са ме фанали. Само не убивайте никой. Окей, убиха някой, но ще сваля малко демидж. Не натам. Трябваше да се целя. Идеално. Ето, свалих им малко. Леле, защо ми е толкова флегматична кирката, бе, хора? О, не, тя ще си пусне ултимата. Има ултимат. Добре, аз отивам там. Айде, фани ме ако можеш. Айде, фани ме ако можеш. Опа. Фак. Бро Старс, майк. Фак. Окей, свалих им малко и сме равни. Благодарение на мен, де. Защото те не са си направили труда. Фак. Те не са си направили труда да целят по тях. Само аз целя. Ела за малко. Не знам, защо съм задъхан. Ела за малко, казах. Ако не дойдеш за малко, просто ще ти изчупа тиквата. Ела за малко, казах. Не. Ела за малко ти казах.
Да, и тая загубихме. Еми, ще спра с този клип, защото не знам, може да направя отделно геймплей за Карл, защото става прекалено дълго клипчето. Окей, хора, чао.